Използването на чисти и натурални продукти е тайната на вкусния козунак. Това мнение изрази Мирослав Илиев. Той е един от производителите, които предлагат своята продукция на фермерския пазар пред земеделското ведомство. Ето какво сподели пред камерата ни. Трябва чалън, трябва да се изчаква, трябва подходяща температура и на брашно, на вода. И по принцип козунака е с краве мляко, а не с вода. Така че докато в консервантите и смесите се слага само вода. Всичко е направено, готово и става бързо и моментално. Козунака, каква е неговата годност? Колко може да издържи? Ами козунака 5-6 дни, даже и повече. Той няма как, няма какво вътре да се развали. Стига да стане, да не стане корав. Но по принцип кравето масло стяга. Когато е малко по-хладно, стяга, но пак е годен, пак е хубав. Поставили се на стайна температура, той омеква, става доста мек. Ще има ли промяна в цената на козунака? Еми цените доста се покачиха, както и на брашната, както и на житото, така и на брашната, така и на хранителни продукти, производни от брашно. Така че ще има, може би, повишение, но пазара е едно, а пък истината е друга. Сега ще видим какво ще излезе.